Община Шумен организира публично обсъждане на бюджета за 2022 година. Кметът Любомир Христов кани жителите на общината, представителите на бизнеса, на неправителствените организации, на културата и спорта, на читалищните настоятелства, както и цялата общественост да се включат в обсъждането. То ще се проведе на 18 март, петък, от 15 часа в зала професор Венета Вичева при спазване на всички противоепидемични мерки. Проектобюджетът е публикуван на официалната интернет страница на администрацията в раздел Обществено обсъждане. 99 пациенти са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница. 85 от тях са с доказана коронавирусна инфекция. Останалите чакат резултати. В интензивния сектор са приети 2 души. Няма интубирани. През миналата седмица в болницата са приети 60 души, сред които и 7 деца. Най-малкото е бебе на 5 месеца, а най-голямото дете на 9 години. За същия период от време са изписани 76 души, от които 8 деца. Починалите са 10. Най-младият е мъж на 68, а най-възрастният жена на 94 години. 21 са новите случаи в Шуменска област, установени в неделя. Ваксина са си поставили едва 3 души. Мъж чупи странично стъкло на автомобил в Шумен, това съобщиха от областна дирекция на МВР. Малко след 21.30 часа вчера е приет сигнал от 26-годишна жена, че намерила автомобила си с чупено странично стъкло. Колата е била паркирана пред вилен имот в местността под манастира. На място униформените установили извършителя в купето на автомобила, 22-годишен мъж от село Каравелово. Предното стъкло било счупено с камък. Мъжът е задържан за срок от 24 часа в полицейското управление. Работата по образуваното досъдебно производство продължава. Десетки зрители присъстваха на традиционните състезания по прескачане на препятствия на Тодоров ден. На закрития манеж на хиподрума край Шумен жокеи от трите клуба по конен спорт, Кабиок Шумен и ездови клуб Шумен 2010 показаха уменията си в няколко изпитания. В програмата бяха включени 3 паркура с различна височина, като състезателите се надпреварваха за най-висок скок. Участваха 20 коне и ездачи в няколко възрастови групи. Още откакто се срещнах с Кая и сякаш станахме на добор. Тодоров ден се отбелязва винаги в първата събота на Великия пост.